Скъпи приятели, здравейте! Днес сме на гости в офисът на C-Team. При мен е Георги Първанов. Той има 30 години управленски опит в областта на човешките ресурси в компании като McDonald's, US Embassy София, US Peace Corps, както и е изпълнителен директор на водещата регионална HR компания C-Team, в която сме и днес тук в офисът им в София. Председател е на контролната комисия на БАУХ, член на борда на Българската конфедерация по заетостта и разбира се нещо много важно, което аз много харесвам и е партньор в България Лонцио. Жоро, здравей, много е приятно да си говорим днес с теб. Мартин, добре дошъл и мерси за поканата. Какви са тенденциите в HR-а през 2024 година? Нека да започнем оттам. Противоречиви са тенденциите. От една страна имаме лек ръст на безработицата тази година. От другата страна продължава доста сериозен ръст на заплатите. Вероятно ще свършим годината с 9-10%. От трета страна продължава положителната тенденция за връщане на все повече българи. От четвърта страна ще имаме рекордно много чужденци от извън Европейския съюз страни. Може би 35-40 хиляди, една съседна Румъния внася около 100 хиляди на година. Тоест ще имаме един много шарен пазар на труда. А добрата новина за младите хора като тебе, че е много малък процент, нищожен от тези хора, които са без работа с висше образование. Т.е. образованието гарантира добра реализация. Но като цяло е един много динамичен, много така неочакван, много противоречив пазар на труда, на който в момента работим и разбира се по традиция, за съжаление, влизаме и ще завършиме и този пореден летен сезон с огромен недостиг на кадри. Какви са най-търсените позиции през 2024 година? През 2023 се заговори много за това, че вече не са чак толкова търсени хората, които се занимават с програмиране и вече не е чак толкова голям недостиг, колкото беше преди това. Каква е картината сега? Мартин, има лек спад, факт е. Имаше и известни оптимизации, не е тайна, че някои големи компании от бранша освободиха хора, но търсенето продължава да е доста голямо и този бранш и отчита и най-високата средна заплата от малко над 5000 лева в България, което е сравнимо с доста други страни. Доста време ще трябва, докато там се изравни търсенето с предлагането. Малко по-дълго отнема търсенето на нова работа на тези, които са освободени, но те не остават дългосрочно без работа. Какво друго се търси? Във всички области има недостиг, особено технически специалисти, инженери, техници, в производството, в обслужването не достигат, медицински кадри по традиция. Това е професия с гарантирана реализация, всичко, което е свързано с сестри, лекари, стоматология, другите им специалности. Тази година необичайно голямо търсене има на счетоводни финансови позиции, тотален недостиг на пазара на оперативни и старши счетоводители. Нашите клиенти и работодатели свалят изискванията. Доста позиции отворени имаме за HR. И оттам нататък в ниския сегмент е тотален недостиг. Складови работници, оператори, там са десетки, може би стотици хиляди свободните позиции. Преминаваме сега може би към една много интересна тема, както за теб, за мен и така и за нашите зрители, които гледат и слушат нашия подкаст. Какво гледате HR специалистите при подбора на кадри? Какво им прави най-силно впечатление в един кандидат? Аз, Мартин, ще си позволя, ако ми разрешиш да се върна една стъпка назад и за тия млади хора, които ни гледат и се чудат в каква посока да тръгнат, бих им казал няколко професии, които според мен в следващите 5-7 години, доколкото може да се планира и със сигурност 3-4 ще бъдат много търсени. Едното е всичко свързано с изкуствен интелект, т.е. тези от тях, които имат в тая област интереси или в IT, да се насочат от програмиране по-скоро в тая посока. Друга професия, която ще има много голямо търсене, е всичко свързано с ESG. Това е тотално нова специалност и област. Много малко са подготвените кадри в България във връзка с новите изисквания за въглеродни емисии, за ESG compliance ще се търсят хиляди специалисти, както аутсорснати, така и вътрешни в компаниите. И третата област е, според мен ще има много голямо търсене на техници, всякакви специалности, но особено такива,
които се занимават с инсталиране на соларни панели, въобще на възобновяеми източници и централи. Така че ако ни гледат младите хора и някой от тези трите им кликва, твърдо поемам ангажимент и съм готов да заложа каквото решиш, за това, че следващите години ще има в тези професии, освен тези, които вече споменахме, много голямо търсене. Връщайки се на твоя въпрос, много често се сблъскваме с неразбирането, че когато един работодател ни даде профил на съответна позиция, водещо са техническите изисквания. Искаме 3 години опит, искаме шофьорска книжка, перфектно владеене на английски или други езици, какво да е завършил. Реалността е, че при нас процесът върви наобратно и по-скоро водещи са личностните качества и след това работодател, особено във времена, в които има тотален недостиг, е готов да прави компромис. Ако видите обява, която казва 5 години опит, а пък ви е фирма мечта или позиция мечта и вие имате 2 или 3 години кандидатствайте, ви уверявам, че ще ви викнат. Ако видите обява, в която пише перфектен немски, пък вашия не е съвсем перфектен или не сте го ползвали доста време, кандидатствайте, най-вероятно ще ви дадат шанс. Да не говорим за допълнителни изисквания, като шофьорска книжка или нещо друго, за които може да се направи компромис. Работодателя търси определени личностни качества и те са често такава приятна личност, която да се впише в екипа, желание за учене цял живот, адаптивност, менеджерски потенциал или потенциал за продавач и търговски позиции. И след това гледа вече и техническите изисквания, т.е. не се водете сляпо по обявите. Още по-оценени са така наречените unsolicited обяви. Тоест няма отворена позиция, но това ти е фирма мечта или позиция мечта, изпрати си CV-то в Nestlé или Coca-Cola или където би искал да работиш. И такъв тип кандидати са с една идея предимство пред тези, които се отговарят на сляпо на всички обяви. Така наистина нещо много интересно, което ме караш да се замисля. За тези неща, кои са ключовите елементи при провеждането на едно интервю? Може би можем да започнем първо от гледната точка на работодателя. Как трябва да се подготви той, може би, ако ни гледа някой стартъп, който в момента решава да назначава първите си служители и след това да кажем, да споделим и за това какво трябва да гледат и хората, които отиват на интервю. Интервюто много се промени, откакто аз се занимавам с HR и от времената, когато за една обява кандидатстваха 150 кандидата, до сегашната ситуация, когато ако имаш 3, които кандидатстват и стават. Също така на милениалите, това, което е характерно за поколенията Y, Z е нагласа за интервю, както ни се беше случило, работодателя задава обичайния въвеждаш въпрос, кажи ми повече за твоето образование и трудов опит и отговора е имаш ми CV-то, кажи ти какво предлагаш. Тоест в сегашната ситуация, ако ни гледат стартапи или хора, които подбират, е много важно да кажем, че не просто те гледат какви са изискванията, но и те трябва да продадат своята позиция и своята компания на подходящите кандидати. Или това, което е толкова модно напоследък като тема Employer Branding. Ако говорим за човека, който отива на интервюто, особено ако кандидатства и гледа повече възможности, все пак да се подготви, да знае повече за фирмата, да бъде точен, в зависимост каква е позицията, да бъде подходящо облечен, да има някакъв тефтер или някъде къде да си води записки, да покаже интерес, да бъде подготвен с въпроси. Ако много неща има да пита, например, стигнали са на етап оферта за работа, отбележете си като някакъв мини скрипт какви други форми на мотивация има, освен заплатата. Тоест, нещо не пропусне да пита имат ли фитнес, имат ли хоум офис, неща, които са важни и вероятно в хода на интервюто и в някакво известно притеснение, което може да има или притеснение от гледна точка на време, да не пропусне някакъв важен момент и оттам нататък да бъде себе си. Обикновено лъска, ако човек не е искрен, така че по-скоро бъдете себе си и не търсете на всяка цена да се случат нещата. Имаше един период, в който така хората, които кандидатстваха за работа като програмисти, може да се каже, че до някъде това, което съм чувал, извиваха ръцете на работодателите с своите изисквания, например кола, жилище, карти за отстъпки и така нататък на различни по-скъпи места. Приключи ли това време или тепърва ще продължи да се развива както
Ти каза след милениалите и джензи вече, които и те изискват от работодателя и чакат да каже той какво ще предложи, а не само кандидата какво може. Не мога да кажа, че кандидатите от която и да е област извиват ръце на работодателя. По-скоро едната страна си поставя своите изисквания, другата възможностите и в идеалния случай се срещат някъде по средата. Понеже спомена кола, интересно е, че от нашите проучвания на заплатите автомобила от много сериозен и важен бенефит в България преди години. Ние сме имали случаи, когато човек решава дали да избере или да откаже конкретна оферта само на база каква марка е колата и какъв модел, такива бяха времената. В момента не е въобще от такава важност и това се обяснява с огромната инфлация, т.е. хората първо гледат заплати, бонуси, ваучери за храна, фитнес, транспорт, всичко останало и колата някакси отива на заден план, а в IT никога не е била водеща. Това, което ние наблюдаваме, по-миналата година имаше много жесток ръст на заплатите, в момента по-скоро има някакво успокояване, но България върви с много бързи темпове към това да настигне, продължаваме сме с най-ниските заплати и да работиме най-дълго спрямо или много дълго спрямо другите страни от Европейския съюз, но наваксваме с доста бързи темпове и ако продължим в тая посока, може би до към 2030 година нашите заплати ще бъдат близки или равни с страни като Испания, Италия, Гърция, Португалия. За идея, средния ръст на заплатите в Европейския съюз е нормалния между 2,7, 8, 3%. В една Германия е дори по 2%, без миналата година, която беше рекордна и там. Тогава скочиха заплатите в Европейския съюз около 5%. Ние имахме година с 15-16% ръст, нещо, което ако го кажеш в Франция или Германия, нали, няма да повярвате, ще бъдат сериозно стресирани. Така че върви България, независимо, че ние поне сме всеки ден тук, виждаме само лошото, дупките, не ни се струва, че нещо се случва, но контактувайки с българите от чужбина, доста от тях са изненадани какви възможности и какви нива на заплащане могат да се получат. И тази разлика, ако беше преди години, тук заплатата беше 500, а пак там беше 5000, сега се стопява. Сигурно, може би по-късно ще си поговорим с теб и за българите в чужбина, за това, че има една статистика, че през последните години всъщност много българи се връщат от чужбина да работят тук в България, дали в български или в международни компании, но започват да се връщат някакси, обръщаме тенденцията, което мен лично много ме радва. Аз ще споделя с тебе нещо, което е за първи път такава на макро ниво добра новина и препоръчвам на нашите зрители да прочитат. Има страхотна статия на Георги Ангелов, един от водещите икономисти в последния брой на Forbes, където той за първи път хваща тенденция, че се обръща посоката на спад на населението, демографска криза в България и факторите, които водят до това нещо са, че има за първи път ръст на средния брой деца, който в България в момента около 1,8, което е доста над средното в Европейския съюз и вървиме от малко над 1,2 деца на дама към 2 на средно, което е доказано, че от 2 деца нагоре почва позитивен ръст на населението. България има между 2,5 и 3 милиона българи извън страната. Различни са сметките, някои говорят за 2 милиона, според мен са доста повече. И по нашите проучвания, когато стартирахме в България Лонцио, 35% от тях в анкета ни казаха, че имат твърдо намерение да се върнат. Стига да имат възможност. Важно е да ти кажа, че 35% пък ни казват, че най-вероятно никога няма да се върнат. Лошо няма. Ние не съдим хората, не им създаваме розова картина, че държавата е цъфнала и вързала. По-скоро им казваме, опитайте, ще съжалявате, ако не сте пробвали да се върнете. Ако 35% от тези 2,5-3 милиона се върнат, дори и постепенно, това ще е огромен ефект върху демографията, върху пазара на труда и върху икономиката на България. И може да видят нашите зрители какво се случи в страни като Унгария и други, където имаше подобна тенденция. По официални данни около 80 хиляди нетно са се върнали след COVID-а, т.е. 80 хиляди повече са тези, които са се върнали от заминалите. Аз мятам, че са поне 100 хиляди и може би повече. Така, наистина, имаше една интересна практика, Христо Попов беше споделил в едно интервю за това, че
принца на Саудитска Арабия поръчал там на неговите хора, които работят за него, да издири най-добре завършилите саудици в чужбина, им предложил 70% по-висока заплата от тази, която взимат сега, само и само да се върнат в Саудитска Арабия и да работят за страната си. Факт е, че е добре и други страни. Полша имат специални бонуси за млади хора, които се връщат и в Полша и в България. Основната вълна е връщащи се от Великобритания по различни причини. Аз не смятам, че трябва да се прави голяма разлика и няма да е честно спрямо българите, които са останали тук, тези, които се връщат да имат много по-високи заплати или да имат по-преференциални условия, но е факт, че едно местене е много голямо решение. Значи ти си бил 5, 7, 10 години в Германия, Австрия, Франция, установил си се там, имаш да местиш мебели, да освобождаваш жилища, имаш много големи разходи. Имаш вече тук оферта в България. Ако може нашата държава или компаниите да им помогнат, и те се опитват, когато е възможно да го направят, но мисля, че тук, когато дойдат, те трябва да бъдат с равни условия с тези, които са останали тук. Как социалните медии влияят върху пазара на труда? Може би е една тема, която ще става все по-актуална за напред, тъй като вече голяма част от работодателите достигат до своите бъдещи служители именно чрез социалните мрежи и рекламите, които те пускат в популярните канали. Когато стартирах моята кариера в HR, основно място за обяви за работа бяха вестниците и списанията. И тогава сме имали да не им казвам имената, да им правим реклама, но по 60 страници на година с рекламни обяви и там имаше специални изисквания, чисто от психологическа гледна точка в рамките на забавното, че от дясната страница, ако ти обявата се вижда много повече, отколкото от лявата, т.е. имаше специален стандарт. Вестниците и списанията отмряха и сега целият пазар на труда е в социалните медии. Важно е за нашите зрители да кажем какви биват типовете сайтове за работа и откъде могат да си намерят повече информация и каква е ролята пък на социалните медии. Основният тип сайтове, които има в България, са така наречените job boards, т.е. тия сайтове, където има обяви. Jobs е най-големия, имаме Job Tiger, Bulgaria Launch, Работа, заплата и доста други. Има още един тип сайтове, който тепърва навлиза, той се казва агрегатор. Това е сайт, който по-скоро продава, грубо казано, не обяви за работа, ами кандидати. Т.е. те събират огромни масиви от кандидати от всички възможни източници и след това ги предлагат на работодателите. Фейсбук е едно от основните и все още доста достъпни финансово, т.е. с неголям бюджет можеш да направиш много сериозна таргетирана кампания. За всякакви ниски и средни позиции, т.е. тези, които са по-ниски нива производство, складове и така, всички са във Фейсбук и масово. И доста от средно ниво експертите са във Фейсбук. Ако търсим обаче топ-менеджерска позиция, мястото е LinkedIn. Instagram и YouTube по-скоро помагат и до някъде TikTok по-скоро за employer брандинга. Т.е. там можеш да качиш видеа колко добър работодател си, повече информация за твоята компания, но да качиш конкретни позиции няма да има резултат. И ние си говорим хубаво с тебе за социални медии, но ние имаме много интересен и доста позитивен опит с търсене на персонал и на позиции в други медии. Например, радиото, ако си подбереш правилно радиостанциите, т.е. дали ще бъде чалга, шегувам се, или ще бъде рок, или... То, зависимост от аудиторията, те имат много ясна информация каква им е възрастовата група, образование и така разрез на аудиторията. С не много голяма инвестиция може да постигнеш радиото много добри резултати, ако търсиш повече на броя персонал. Интересно, имам опит с метрореклама, с реклами на транспортни средства, с билбордове, които все повече виждаме. Тоест, начините за търсене на хора и съответно търсене на работа се разширяват не само до социалните медии. От другата, единствения канал, който е ужасно скъп и не работи много, това е телевизията. Може би един от така най-трудните канали. Хората вече гледат телевизия, просто е така да звучи нещо на заден фон, не се заглежда толкова в това, което гледат, или особено пък за рекламите. Да, младите хора масово гледат и моите впечатления, но аз не съм специалист в тая област, е като че ли, че
по време на рекламите хората правят какви ли не други неща, прескачат на други канали, като че и продуктовото позициониране повече върши работа от чистите реклами, а те са, пак казвам, ако говорим за водеща телевизия, и доста скъп канал. Спомена LinkedIn е една социална мрежа, която бих казал последните години така се развива по един много интересен начин и се надявам да продължи да го прави. Не остана само платформа просто за търсене на работа, вече има доста различни неща. Виждам архитектурни канали с различни иновации и така нататък. Нещо, което много хората не си го представяха като LinkedIn. За мен лично е, така да го кажем, Facebook за предприемачи или нещо такова. Една по-интересна платформа и в този ред на мисли трябва ли да бъдем активни там и всъщност да поддържаме регулярен контакт с хората, които са ни в листа с контакти? Аз водя обучение за LinkedIn и това ми е един от любимите канали. Важно да кажем на нашите зрители, че не съм на процент, тъй като ще последва сериозна реклама на LinkedIn, но нямам от тях, не съм инфлуенсър и нямам финансов интерес. Още преди 7-8 години прозрях какви са възможностите на LinkedIn и той има две основни приложения. Търговско, т.е. да намериш контакти, и HR-ско, да търсиш хора или да намериш работа. Като големия плюс на LinkedIn е, че той прескача всички нива за достъп до decision maker-ите, т.е. ти можеш да стигнеш до много голям шеф на компания или до HR директор, без да минаваш през секретарки или други междинни нива, ако това ти е целта. Аз имам 30 000 контакта там, това е максимум възможни разрешения, около 5-6 милиона в групите, включително имам някакви мои групи, които съм развил, и 1/3 от нашия бизнес и назначение от LinkedIn, т.е. това е наистина супер мощен канал. Както ти каза, последно време там навлизат професии и хора, които въобще не бяха там. Аз виждам артисти, все повече там, то български, виждам фотографии, виждам хора на изкуството, художници, които до сега журналисти, които не са били там. Тоест, ако до сега LinkedIn беше идеален за намиране на mid-level универсални позиции, маркетинг, селс, HR, то отиваме и разбира се топ менеджерски позиции. Скоро ще бъде много подходящи за такива други професии, области, които не са се били асоциирали. Няколко съвета за нашите зрители. Хубава снимка, профилна в LinkedIn, в която гледате напред, не е в профил и която не е от гроздобер, не е с чаши, не е от плажа. Това е първото нещо. След това контакти. В контакти е хубаво да има или личен мейл, или телефон, тъй като идеята, смисъла, ако вие си търсите работа през LinkedIn, е да скъсите пътя от работодателя до вас. Не е логично да нямате там директни контакти. Много важна е една част, която се казва About или за вас, където в кратко, нито трябва да е дълго, нито трябва да е къса. Трябва да разкажете с ключови думи за себе си. Например, маркетинг да има вътре, диджитал маркетинг и неща, които вас интересуват. Силно препоръчвам, ако търсите работа в чужди компании или партньорства с такива, да има поне 2 препоръки. Това е част, която е много подценявана. Също така, като препоръките в LinkedIn се дават през LinkedIn. Има специален формат. Човек, от който искате препоръка, му пускате request или молба, тя го попълва и ви излиза автоматично на профила, а не може препоръка, която имате на хартия от университет или от месторабота да я качите в LinkedIn. И останалото е кратко читаво описание на образование, може да включите средно и може и без на трудов стаж. Да си кликнете, има един момент, който е важен, че сте отворени за оферти за работа и след това LinkedIn работи за вас пасивно. Много интересни неща, които така може би повече хора трябва да го направят и дори бихте поканил отново сега след този епизод. Тук беше безплатната част, не шегувам се. LinkedIn ми е голяма страст и понеже виждам колко работи и колко разширява възможностите и за работа, и за търговски контакти. Не спирам да се очудвам на български компании, които търсят експортни пазари и не го ползват активно. Или примерно като видя, че човек отговаря за диджитал маркетинг и има 100 контакта в LinkedIn, няма как да стане. С удоволствие можем отделно да си говорим и още с каквото мога да бъда полезен или твоите зрители се свържат с мен. Ще се радвам да съм им полезен в тази посока. Може би в един момент по-натам ще оставим едно поленце преди да се видим с теб с въпроси, на което нашите зрители ще могат да зададат това, което ги интересува за LinkedIn. Супер. Защото виждам, че все повече млади се отварят към тази платформа, но не знаят как да подредят своя профил и да наредят нещата.
и се лутат из безкрайната информация, която намират в интернет за LinkedIn? Едното е това. Аз бях гост-лектор в Софийския университет и УНСС и започвам и завършвам с конкретни съвети в LinkedIn. Другото, което масово наблюдаваме, че младите хора правят профил и след това спират да го развиват. LinkedIn, ако 90 дена нямате активности и не споделяте, вие не съществувате за LinkedIn, т.е. хората, които ще ви търсят за оферти за работа, ще видят човека не е активен, което не ви трябва. Тоест, LinkedIn е, бих казал, ябълка, така беше казал един писател на времето, български за Япония, когато беше писал книга. И аз ще перефразирам за LinkedIn, е ябълка, която ако захапеш, трябва да изядеш до края или няма хапи по-добре. Под 500 контакта няма никакъв смисъл да имате. Моята препоръка е и от обученията да гоните между 1000 и 5000 контакта. Над 5000 няма голямо значение дали са 5 или 6000. Не е самоцел да имате повече контакти, а LinkedIn е от добрите пирамиди, т.е. ако има финансови пирамиди, които са понзи схеми, обират парите на хората, не даваме примери. LinkedIn е пирамида в аспект, колкото повече контакти имате, до толкова повече контакти може да стигнете и толкова по-видими сте за потенциалните бизнес партньори или работодатели. Отиваме към една така много интересна тема за мен. Взаимоотношенията между хората с цялата тази дигитализация, особено след 2020 година, когато започнахме да работим от вкъщи. Как се промениха те с дигитализацията? Има ли една самота около тях? Виждаме, че все повече хора искат да работят от вкъщи, но същевременно да се виждат с приятели, да се събират, да общуват и така нататък. Това е супер въпрос, Мартин, който много ме занимава. Човек е социално животно. COVID беше много голям удар върху психиката и не е тайна, че много хора, казано на уличен език, изперкаха или се почувстваха много с много сериозни проблеми в тази посока. Много двойки се разделиха в COVID-а и хора, които са в брак. Много хора останаха самотни. Социалните медии създават една лъжлива представа за човека. Първо и за средата. Първо, човек си мисли, че едва ли не всички около него се скъсват да пътуват. От Дубай в Монако са, не си знаят парите, карат последните модели коли. Материалното е много сериозно застъпено. Реалността въобще не е такава и ние с тебе познаваме много хора, които са активни с хубав живот в социалните медии. Реалността е малко по-различна. Има много нещастни двойки, хора, които се водят заедно и така нататък. Виждаме тенденция за връщане към офисите. Хората търсят живия контакт. Както беше казан един приятел, това, че имаш 1000 контакта и ти пишат във Фейсбук, не значи има с кой да излезеш в петък вечерта. И особено това, с което се сблъскам, нещо, което не съм още намерил бизнес модела на умисла, е много голяма самота на успели хора, повече са дамите, но има и мъже между 45 и 55, които са кариерно много добре, финансово много добре, социално са добре, обаче които са доста дълго време самотни, по най-различни причини. Това е феномен на едно общо взето цяло поколение. От сега мога също така, вече един бас хванахме с тебе, той ще ми е втория, на една месечна заплата или каквото решиш. Следващото ни интервю с тебе ще бъде ще видим обратната тенденция. Отказ от Wi-Fi и от социални медии, връщане към човешкия контакт и ще вървиме съвсем в обратната посока. В Щатите, мисля, че беше за първ път видях заведения и детски площадки, където има изрично табелка, няма Wi-Fi, защото трябва да си говорите или да си гледате децата. Нещо технически не мога да направят. Разбира се, нали, твоя телефон най-вероятно има и там покритие, но не е тайна, че най-лесният начин за гледане на деца е давай му телефона и оттам нататък го остави да си говори. Ще видим от тая крайност, която отиваме към изкуствен интелект, дигитализация, роботизация, абсолютно обратна тенденция, където хората ще търсят все повече живия контакт. Много ме впечатли, при години бях в Кейптаун
Там също има не знам колко мобилни оператора, отлично покритие. Хората в заведенията си говореха, и единиците, които телефони няма по масите, и единиците, които имаха обаждания, се извиняваха и излизаха извън заведението, нещо, което е доста по-различно. При нас ще се променят нещата, има една умора и аз като си получа седмичния отчет, прекара 7 часа тая седмица в Фейсбук, средно на ден, и просто още не мога да повярвам, че толкова време съм си изгубил от истинския живот. Но може би това е наистина вече паралелното. Преди години беше, спомням си, когато навлизаха, в началото беше странно, когато навлизахме в дигитализацията, и беше странно, когато седяхме много време в социалните мрежи. Сега пък ни става странно, когато не сме толкова активни в социалните мрежи. Някакси започваме да се връщаме, както каза ти. И виждам все повече и събития и така наречените ретрити, които хората, основната идея е да оставят телефоните и просто да си говорят, да общуват помежду си, нещо, което е все по-рядко, и се надявам да се промени това занапред. Ами и аз се надявам, и също се надявам хората да не се подлъгват по социалните медии, те развиват допълнителни бърнаути и депресии на тема, виж, аз не съм успял, защото взимам някаква нормална заплата, пък гледай хората, нали, как живеят, или в двойката, когато в тази посока има натиск. Така че един пример, който мога да ти дам, не е голяма тайна, и поне според мен мета вселената проекта на Фейсбук е провал. Идеята изцяло да пренесат хората в паралелна реалност и вселена за момента не им се получава. Те ги пренесоха частично чрез Facebook, LinkedIn, Twitter и всичките останали. Има страхотни предимства на социалните медии, много бърза комуникация. Нещата на тема запознанство или на тема намиране на работа или на тема намиране на бизнес партньор могат да се случат без ограничения в географията. Аз ще ти дам пример. В LinkedIn, това ми е един от рекордите, свързах българин, който се занимава с минна техника в скандинавските страни, с българка, която работи в Монголия в една от най-големите фирми за мини, и те не можаха повярват, нали, че ги свързвам. Тоест, наистина няма ограничение, но не трябва да оставим социалните медии да ни извадат от истинския живот, от това отиде след природата, да излезеш с любимия човек на кино или на заведение, или просто на разходка, от пътуването, и то постоянно без телефона, от това да не си снимаме какво сме яли сутрин, обед и вечер и така. Това са наистина много интересни неща, и няма как да не те питам, това ли е проблема за младежите, които сега започват работа и сега подрастват и всъщност се оформят като личности, хората между 17 и 20 години, тъй като, както каза ти, всъщност социалните мрежи създават и много фалшив свят. За момичетата виждат едни перфектни момичета в социалните мрежи с форми, с грим, за това как пътуват, както каза ти, между Монако, Дубай, автомобили, и някакси започва да си мислят, че това е някакъв стандарт, който всеки един трябва да следва. Както пък и момчета, че може би трябва да са милионери на 19 години, да карат последен модел Ферари, да живеят в къща 700 квадрата и така нататък. Ами, първо няма проблем на поколенията. Моето поколение, когато растеше, ние прекарахме ужасно много време пред телевизора и ни обясняваха родителите и по-възрастните как нищо няма стана от нас. Стана нещо, нали, всеки малко или много се е реализирал. Нали, тъжното на моето поколение е, че от моя клас от гимназията половината са извън България, но с едно око да се връщат. Сегашното поколение се говори, че постоянно са на телефона, нищо няма да стане от тях, няма такова нещо, и те си пораснати, просто са различни поколения. Ние работиме, нали, тук за дамите, които ни гледат, да кажа, работиме с някои от най-богатите хора в България, не само България. Първо, за моята чисто приятелска препоръка е: хванете млад човек като тебе тогава, когато е по пътя нагоре, а не когато вече е много богат, тъй като ако това ви е една целта в живота, тъй като богатите са доста стиснати, за съжаление много от тях имат или не други изкушения странични, и когато човек, особено за кратко време, бързо и на млада възраст се види с много пари и не е подготвен, има една много гадна приказка за българина: като се види в пари, първа точка сменя колата и втора точка сменя жената, и това го виждаме всеки ден. Най-важно ли е материалното? Утре има една потресаваща книга за какво съжаляват умиращите хора.
която е препоръчана, съжаление, мисля, че не е преведена на български. Никой не съжалява, що не изкарах още пари, що не прекарах повече време на работа, съжалява, че не са прекарали с любимите хора време, не са ударили на децата и не са пътували повече. Това го казват хората на смъртни ордери на различни възрасти. Аз мисля, че трябва да се търси баланс между духовното и вътрешното спокойствие и между материалното. И не познавам никой, който е спечелил пари или е успял, когато му е била фикс идея, искам да спечеля пари. Аз, примерно, имах период, когато фирмата ми мина 20 милиона лева оборот, отворихме 7 други държави. Никога не ми е било фикс идея. Аз видях някакъв проблем и възможност на пазара, начин да подходим е по по-различен начин. Те парите си идват и никой от световните, които са богати хора, не му е било това фикс идея. Тоест това, ако ти е фикс идея или да се ожениш за богат, 99% от случаите или няма да стане, или ще стане с крайен резултат, който не е окей. Има и една позитивна нагласа. Виж какво ти е твоето призвание в живота. Моето е да намирам работа на хората. Твоето е да водиш събития и подкасти и да бъдеш утре медийна звезда. На третия е да шие хубаво. Всеки си има да готви, всеки има някакво призвание. Няма начин, ако със страст работиш нещото твоето, да нямаш добър стандарт и не е казано, има една приказка на Ванга, не може да му платите на богатството цената. Значи тия хора, на които се възхищавате, те ходят в тоалетната с охрана, те не могат да спят, с супер депресии са, или напълняват страшно много, или имат какви ли не други отклонения, или взимат дроги, или пият повече. Няма цена, която да плати, така че, що не е да сме с среден български стандарт, не може да пътуваме, живееме нормално, а не да търсиме милионите. Така, наистина, нещо, което много хора трябва да се замисли, се надявам да го направят след като чуят нашия подкаст. Нека си поговорим малко повече и за събитието България Launch, което ще бъде в петък, тук в зала 3 на НДК, ако не се лъжа, в София. Разкажи малко повече за него. Видях доста интересни лектори, които ще бъдат цял ден на събитието. Софийското събитие е най-голямото на България Launch. За годината по традиция предни години беше в София, Тех парк тази година ще бъде в НДК. Между 2 и 3 хиляди човека очакваме да дойдат и това са хора от всякакви възрасти, които или са се върнали в момента от чужбина и се оглеждат за възможности, или българи, които са тук установени и търсят нови, или са току-що завършвали или завършващи. Ще има десетки, може би 70-80 щанда на работодатели, както ти каза, много интересни, в някои случаи леко провокативни лектори, които дадат различни перспективи на това какви възможности са имали през живота и що са решили да останат в България. Важно е да кажем за нашите зрители, че още 2 големи събития предстоят до края на тази година и ако имат те приятели и роднини в Италия, да ги насочат към събитието в Бергамо, което ще бъде на, мисля, че 7 декември. Ако вашите познати живеят или работят в Милано, Торино и Северна Италия, и в цяла Италия, са добре дошли там. И за 20 октомври планираме най-голямото ни досега чуждо събитие извън България беше в Лондон. Почти 3000 българи дойдоха. Бербатов беше звездата, но имаше и много интересни лектори, актьори, бизнесмени. 20 октомври сме отново в Лондон, отново в Royal Geographical Society. Очакваме отново между 2 и 3 хиляди българи, така че ако имате познати от Великобритания и Ирландия, са добре дошли до година. Вероятно ще отворим и нови страни, но нека да остане изненада. Сигурно там много така интересни. И ще оставим линк в описанието на подкаста, така че да видите за петък за 14, защото със сигурност е едно от най-полезните събития, на което може би можете да отидете през 2024 година. И важно е да кажем за нашите зрители, събитието е безплатно, изисква се само регистрация и за него или за България Launch или за другите неща, които говорим. Ако имате въпроси, моля към Мартин. Как подобни събития помагат на хората за тяхното кариерно развитие? Ето ти каза, в петък ще има над 80 щанда, много интересни лектори в различни сфери. Ти ще бъдеш там, Ситим, твоята компания ще имате щанд, така че хората ще могат да се запознаят и с вас.
Да, важно е да кажем, че освен отделния щанд на Cteam, България Лонцио поддържа щанд за кариерно консултиране на събитията. Тогава, когато не само млад човек, но и човек на средата на кариерата е разколебан или иска промяна, може да дойде при нас за лична консултация, която е безплатна. Едно такова събитие те държи зареден след това с положителна енергия. Седмици ни казват хората и месеци. Ние на последното събитие в Берлин имахме българи, които бяха летяли от Брюксел, от Люксембург и от цяла Германия, за да дойдат там и бяха просто като ударени с мокър парцал. След това ни пишеха седмици и месеци наред колко са заредени, колко събитието им е променило гледната точка. Всеки си взима по нещо. Едната част, която е тип TED Talk, има мотивационни лектори и всеки може да чуе неща, които рефлектират с неговите нужди и потребности. Имаш конкретни оферти за работа, имаш възможност да се запознаеш с страшно много хора. Десетки, стотици българи са се върнали след тия събития или си намерили работа. Така че то работи в много аспекти, но основното е на едно место събрани хора, които гледат в една посока, искат доброто на България и виждат тук реализацията си. 1000-2000 хиляди човека, това е супер зареждащо. Георги, вече сме към финала на нашия разговор и последният ми въпрос е така свързан отново с младите хора, които голяма част от тях ни гледат. Защо младите да останат в България? Какво според теб трябва да се случи така, че да останат? Защо трябва? Преди 20 години щеше да ми е много по-трудно да ти отговоря на този въпрос и няма да ти кажа голяма тайна, че и аз и много хора от почти всеки от моето поколение в някакъв етап от живота е мислил сериозно дали за Щатите, дали за Канада, дали за Западна Европа. Сега ми е много по-лесно да ти отговоря и то може да го разбием отговора на няколко неща. Престъпност, България, Стара Загора, Търново, София са в момента Пловдив много по-безопасни места от Манчестър, Брюксел, Париж. Възможност за гледане на семейство, България е доста ефтина дестинация, гледайки цена на детски градини, училища, почасова заетост, потресаващи неща ни казваха, като пътуваме в Западна Европа, че там до 5.00, ако не си взел детето, финиш, след това часовата ставка е примерно 25 евро за домашна помощничка да ти гледа детето и така нататък. Третия аспект, който ние му казваме, два подаспекта са quality of living и cost of living. Колко ти струва живота там и какво е качеството на живота. Качеството е много добро, но вече е все по-близо до това в България. Но по отношение на цената на живота, какви са данъците, наеми, възможност за покупка на движими имоти, България стои много добре и, например, днес, докато си говорим с тебе, лихвата за да вземеш ипотечен кредит при нас е под 3%, в една България е 14%. В много от страните от Европа е сравнима или е по-висока. И най-накрая, и не на последно место, на първо, какви са ти възможностите за работа. Ако ти искаш да се развиваш в космически технологии, в биотехнологии, в някакви супер нишови и супер такива напреднали специфични области на науката, България има относително малко неща, които да ти предложи. Но във всички останали бизнес области, тук имаш възможност за реализация, за все по-достойно заплащане и в крайна сметка не си далеч от центъра на Европа, за 2 часа мога да полетиш до всякъде. Ако летиш с тези по-евтините авиокомпании, не е голяма инвестиция. Може да имаш много добър живот, може да се развиваш с различни програми за обучение. Моя избор е да остана и аз не съжалявам. Не съдя и не преценявам никой, който друго е решил. Живеем в свят на свободния избор. Но най-малкото съветвам нашите зрители да опитат България. Георги, благодаря ти. Мисля, че това е един хубав финал на нашия разговор. Супер, благодаря ти, Мартин, за поканата.